И гледаме срещата на БТП финал в категорията до 130 кг между германецът Шмидт и иранецът Ярмор Таги. Като казвам германец, се сещам, че много български борци националния отбор се борят в Бундеслигата на Германия. Какво става там? Контузия се получи, но това избутване не води, не носи точки на иранецът. Но като че ли нещо се получи при натискане и немския борец изпитва болки в коляното. Да ви светна, прощавайте за жаргона, да ви уведомя, че понякога борците имитират контузии, за да могат да си вземат някоя друга глътка въздух. Но дали това се случи точно в този момент, аз не мога да преценя. Но не е толкова важно. Лично аз симпатизирам на германеца, тъй като ви казах, че много български борци се борят в Германия. И благодарение на тази лига трупат опит, а и заработват някое евро. Иран също имат много силна лига по борба. Лига ще рече отбор не срещу отбор срещу отбор. Може би иранската лига е най-силната в света, а това е германската. Но, както казах вчера, в Иран има 3 милиона картотекирани ирански борци. 3 милиона борци, драги зрители. Вие си направете сметка на каква почва е този спорт там. За иранския борец остават около 40 секунди. Не мисля, че ще има друг развой, освен победа за иранецът, но няма невъзможни неща. Но като го гледам, той като че ли иска да надвие с техническо превъзходство. От това се личи класата на един борец, когато не спира да иска да взима точки. Това е атрактивно за публиката. И демонстрация за самочувствие. И победа с техническо превъзходство за иранския състезател Мармо Гаши. Кога е награждаването?
Още една трябва. Свършваме с дивизия С за това. This here start! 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 This here start! Ferenc Laszlo, Hungary and Istvan Bela, Hungary, Mark 8. Final sport and your place, please. Finland, Finland. Hungary. Wait, wait. This match finish after. It's okay, huh? Okay. It's okay. И наблюдаваме среща между американския борец и сръбския борец в категория до 100 кг класически стил. В тази категория нашия борец Кашинов стана световен шампион. Надвил ги и тези двамата, тъй като там са 5 човека и се борят всеки срещу всеки. Надвил и тези двамата и те се борят за трето място в категорията. О, доста силнички ми изглеждат. Хунгари, хунгари! Хунгари, хунгари! Хунгари, хунгари! Next match! Mark A, Ferenc Laszlo, Hungary, and Istvan Bela, Hungary, Mark A. Final score, fifth place, 100 kilograms. Division H, C. Сега една на нула за американския борец. Брос. Интересното за... Ето... Точка, още две точки за американския борец. Интересното за американския отбор е, че те са дошли с доста голям отбор от около 50 човека на състезанието и много от тяхните състезатели се борят и на двата стила. Искат да пробват силите си на двата стила. Но борбата по принцип, както и в живота, човек се специализира в една посока и е по-добър в единия. Но от желание, от търсене на тръпката се пускат и в двата стила. Има достатъчно време да починат, да възстановят. Както се казва, пропътували са през океана, това да се сборят и още един ден. Дали ще някакто да награждавате? Дали ще награждаваме след тия двете срещи? Не се случва там. Американецът води и блокира своят противник. Или няма да е по-интересно да се принесем на Атипих, където са тежката категория. Изглеждат доста атрактивни, прилагат се хватки. Бутат се, борят се. На мен лично са ми по-интересно. Ето опит на синия борец в лилово трико да направи хватка. Но не успя и му бяха взети две точки. Дамата са унгарци, както ви казах. Понякога участват по двама състезателя от една и съща държава. Такъв е регламентът на световното ветерани и това е позволено.
Те се борят за трето място в категорията. Нещо, че са земляци, всеки иска да докаже себе си. И в такъв случай няма значение дали се бори срещу земляк или от друга държава. Както се казва, както казах вчера на Тепиха, няма приятели, но голямо е приятелството вече, когато слезнат от Тепиха. Защото и двамата знаят какво напрежение и колко трудно е човек да сваля килограми, да се бори. Се бори не само с противника, но и със себе си. Както казваш, един световен шампион, Руснак Хаджимурад Гацао, петкратен световен шампион. Той в едно свое интервю споменаваше, че когато излезе на Тепиха на световно, европейско, той не се бори срещу противника си, а се бори да направи нещата, които е тренирал. И когато ги направи, те му носят необходимия успех. Както казваш, един мой треньор, приятна репетиция. Всичко е една репетиция и когато човек успее да направи изрепетирането през тренировъчните дни, убеждава и надвива. Една интересна съпоставка за вас, драги зрители. Това са изрази и неща от кухнята на борбата. Мисля, че е интересно за всеки, когато вникне в дадена сфера. А в момента сме в сферата на борбата и продължава схватката между двамата унгарски борци в тежка категория. 130 кг. Четвърт тон на Тепиха. Аз като борец, тежащ 90 кг, съм се борил с такива и само когато легне върху човек такъв борец и му спира дъха. А ако трябва да се бори и се засили, става доста трудно. В сумото стига до 200, но там борбата е 30 секунди, а тук се борят 4, а при възрастова група мъже се борят по 6 минути. Има огромна разлика. Както в леката атлетика има разлика дали бягаш 400 метра за около минута или бягаш 5 км. Но всяка една дисциплина човек, когато се вдаде максимално, е доста трудно и изисква огромни усилия. Остават по-малко от минута до края на срещата. Води червеният борец. Дали ще има обрат? В този случай вече са доста уморени двамата борци. Залитат. Движенията им не са точни. А за едно изпълнение на хватка се иска бързина и точност. Както законите на физиката, силата е равна на масата по ускорението. Колкото по-голямо е ускорението, толкова по-малка може да е масата и силата ще е по-голяма. Всичко е математика в живота, даже и борбата, макар че тя трудно се изчислява. Почти невъзможно. Университета в Национална спортна академия се изучава предмет биомеханика. Там се учат тези неща, агли и формули, но даже и професорите не се наемат да изчисляват борбата. И победа за бореца в червеното Унгария, тъй като и двамата от Унгария, и завоюва бронзовия медал в категорията до 130 кг, класически стил до 50 години. Следва награждаване. На трето място бронзови медали Мариуш Януш Висневски, Полша и Мартин Инге Далсботен от Норвегия. Third place and bronze medals Мариуш Януш Висневски, Полон и Мартин Инге Далсботен from Norway with bronze medals.
Mr. Valentin Rajčev, Olympic champion. На второ място с сребърен медал Милен Манов Канев от България. Second place на silver medal Милен Манов Канев от България. И на първо място шампион в категорията Рой Баке Андерсен от Норвегия. Gold medal Рой Баке Андерсен from Norway. На трето място с бронзов медал Джерри Борс от Съединените американски щати. First place in bronze medal Джерри Борс, United States of America. Correction. Serbia, Zeliko Jovicic, first place in bronze medal. На второ място Джерри Борс от Съединените американски щати. Second place Джерри Борс, United States of America. На първо място шампион в категорията с златен медал световен шампион Николай Кашинов от България. First place gold medal and champion in this category Николай Кашинов from Bulgaria. Ladies and gentlemen, the national anthem of Bulgaria. Доменико Пичини от Италия. Финална сватка за първо и второ място. Мат Би. Ларс Микаел да Суиден. Доменико Пичини, Италия. Финалс. First and second place. Греко-Роман стайл. H Division D. Отново. Продължаваме с съревнованията, битките до 130 кг класически стил между американецът Потер и финландецът Вача. Това е друга възрастова група, възрастова група D до 55 години. И ето красиво изпълнение за 4 точки. Четири на една за финландския борец, но американецът протестира, че финландския борец го е спънал с крак. В класическата борба всякакво съприкосновение с краката е забранено. Затова фърля американецът челлендж. Това е купчето, което фърля, но съдята го връща. Това беше. Това вече беше красиво хвърляне. И победа за американеца и бронзов медал в своята категория. Радост е американеца. Посочва треньора си като знак на признание. Thank you.
американецът ми се стори, че иска своя флаг да развее, но не го получи. До година, като стане световен шампион, тогава ще го развява. Бяга, тича, демонстрира, че не е уморен. И защо ли има подозрение, че този борец ще се бори и на свободна борба? И явно не му беше достатъчно. Излиза радостен. Това беше на 130 кг. Сега се прехвърляме на BTP, където е финалната среща до 62 кг. Класически стил в същата възрастова група до 55 години. Възрастовите групи са през 5 години, започват от над 35 до 40, след това от 40 до 45. Това беше мелница в класическия стил. Още веднъж мелница в класическия стил. А това вече беше Бондрук. Хватката главни. Какво става тук? Толкова точки следите. Дали ще успеят да ги дадат? Това се нарича. Това се нарича атрактивност. Браво, браво. Нали следите успяха да отчитат толкова много тактически действия. Не съм уверен. 10 на 2 за бореца в червено. Държи на критична ситуация синия борец. Много интересна среща, много хвърляне за кратко време, толкова хвърляне скоро не съм виждал за такъв кратък период от време. И туж за червения борец от Русия. Световен шампион, радостен, доста изморен, защото да се приложат толкова хватки за такова кратко време изиска доста, доста енергия. Победа за руския състезател на The Big Bang. Victory for the Russian competitor on Mat B. И победа. Победа и златен медал. Тича, радва се. Както вчера споменах, победителя винаги има още енергия, а победения се чувства смазан, че няма капчета енергия повече. Това се получава според мен като състезател по борба. Изпитвал съм го многократно пъти и от едната страна, и за съжаление, и от другата. Когато човек победи, настроението му се приповдига и той получава някаква допълнителна енергия, а когато загуби, той някак си рухва психически и физически. Спомням си, гледах едно видео за една жена, където плува в ледени води. Трябваше да поставя някакъв рекорд от една миля. И в един момент вече силите напускат. Но какво си спомни, какво стана, като се засмя, като и да е енергия и изплува разстоянието, поставя рекорди. Така че емоциите влияят изключително силно върху физическото състояние, драги зрители. Преди време бях на един курс. Там даваха пример човек, като седне прегърбен, отпуснат, как се чувства. И после, като се изпъчи, как се чувства. Даже има такъв експеримент в штангите, със същи две стойки. Човек седи половин час прегърбен, отпуснат, смачкан един вид и трябва да дигне на тежест. После същото човек го кара да седи половин час изпъчен, дъхан, дига много по-голяма тежест без проблем. Така че вървете изправени на перене и това ще ви дава допълнителна енергия. И следва срещата за трето и пето място в категория до 62 кг между руснакът Зангиров и гръкът Цакарас. Гръкът изглежда като моряк с тази типична брада за моряците. Нека да видим кой ще е победител от тази среща. Категорията е до 62 кг, драги зрители, но тук има и минимум да не тежат по-малко от 57 кг състезателите поради опасения за тяхната здравословна сигурност.
направим някоя моряшка хватка, дали може да приложи. И завидна мускулатура показват борците на БТПИХ. Финалът се среща до 70 кг. Между шведа Дал и италианецът Пичини. Пичинини. Доста е силен италианецът, доста голяма мускулна маса има. Прилича малко на един актьор. Един известен актьор. Силвестър Сталон. Да видим какво ще се случи. Италиан Сталиан. Италианския жребец. Да видим. Но шведската борба също е много силна в класическия стил. Да видим какво ще се случи. Може би заради филма. Ще симпатизираме на италианския борец. Но да видим. Винаги е интересно, когато човек си избере любимец и симпатизира за него. Така той става съпричастен с състезанието. Аз лично винаги избирам по-слабия борец, макар че тук италянецът ми изглежда по-силен. Явно има други причини, които ме кара да му симпатизирам. Както се казваше Дон Корлеоне в Кръстника, всичко е бизнес и накрая си призна, че всичко е лично. Доста джентълменски постъпи италянеца. Не реши да го избутва, но има една точка в това. Точка, която му стига, той е по-активният. И ако нещо не се промени, ще стане световен шампион в категорията си. И ще чуем италианския химн. Това ще е първият световен шампион за Италия на това състезание. Италианците викат традиционно шумни са те, като нация, като темперамент, са доста емоционални и се чуват и тук в залата, чак от публиката, от скамейките горе. Оп, за малко и времето свършва. И световен шампион в категорията си, Пичинини. Уморен е даже да се усмихне. Това съм забелязал, драги зрители. На олимпиадите, където когато човек вземе медал, всички се радват. На повече състезания, на стълбичката, щастливи, усмихнати. Моите колеги борците, в повечето случаи няма цели даже да се усмихна. Ето той поздравява публиката. На мен също ми се е случило, когато се боря, като свърши срещата, победил съм, обаче... Нямам си ли едно мерси да кажа понякога. Доста натоварваш спорт е борбата. Но едно от нещата, които трябва да правят борците, е да ни показват, да ни дават израз на тази умора.
Това е част от играта и така се сплашват и противниците. Колкото е да изморен човек, не трябва да го показва. Сега противника си мисли, готова задача, може да го измора. Издадахме една тайна от борбата и сега се прехвърляме на ТТП, където се борят Казахстан срещу Иран в категория до 100 кг класически стил. В възрастова група D до 55 години. На ТТП Б, Осман от Турция и Игор Илин от Русия. Финални схватки за първо и второ място. Омат би Осман Ондер. Ей, се прехвърляме и на 5 пик, на 5 пик са финалите. В категория 78 кг. Нека да видим. Финалната схватка все пак са двамата най-добри от категорията до сега. Нека да видим какво ще се случи. Това беше малко удар от турския борец. Може би го взаимства от мазните борби в Турция. Там има такива удари, наричат се Еленсе. Еленсе и са доста болезнени по врата. Но тук са забранени ударите. Няма право човек да удря. Ако имаше, нямаше да е борба, ще да е ММА. Да? И точка за руския борец Илин. Между другото, главният съдя е руснак и помощника му е турчин. И на типиха се борят руснак срещу турчин. Двамата са професионалисти, но на мен ми е интересно. И ги наблюдаваме тях как реагират. И двамата гледат внимателно срещата. И имам чувство, че тайно симпатизират на един от своите борци. Жалко, че не може да ги видите, но и да ги видите не е важно. Аз ще издавам тяхните емоции. Просто интересно съвпадение. Но съм сигурен, че те са безпристрастни в случая, видимо. Руския борец за момента е по-силен, успява два пъти да притисне противника си до зоната и да се опита да приложи техническо действие, за което получава една точка. Само избутването не е точка, но ако си тръгнал да търсиш някаква хватка или техническо действие, тогава ти дават точки. Турския борец. Е, това беше изненада го. Използва натискът на руския борец. Руския борец в момента е в позиция мост. Тази позиция е изключително много се тренира поради тази причина. Когато човек отиде на туш, да не бъде туширен. И ето, провървявам на руския борец. Използва тази позиция и времето свърши и не е в туш. Иначе щеш да свърши срещата. Браво, браво. Интересна среща, много интересна среща. След тази среща пак ще има награждаване и остават още три категории до края на състезанието за днес. Оказва се, че за това състезание има голям международен интерес и много състезатели заявяват участие. Това е второто по големина след миналогодишното в Атина. Двамата борци. Ето, гледа се повторението на... На големия екран се гледа повторението, да се види имало ли е фаул или е нямало фаул. Съдите коментират, трябва да се разбере.
Нека да видим какво решават. Няма УЕФА, има се чисти 4 точки за турския борец. И още една точка се дава на турския борец, поради това, че треньора на руския борец е подал тази констатация, този хвърлен куп, наречен челлендж, се наказва, когато човека, треньора не е прав, тъй като спира борбата и по този начин човек трябва да прецени да го хвърля, иначе го хвърля постоянно, ще накъса борбата и няма да е атрактивна така. Може да се злоупотребява и затова вече той няма купчи и е наказан борецът с една точка. Но има още 2 минути 40 секунди. Получи се интересна ситуация. Синия борец направи фаул. Или... Прави фаул, но не беше сигурно, не беше санкциониран. Това беше по едни интимни части на бореца, но дали беше така или не, дали се е получил удар случайен или умишлен, не можахме да разберем. А за това повторение не се връща. Продължава битката и двамата борци са твърдо решени да завоюят златното място. В момента турският борец води, но остава една минута. Една минута е много време. Както казах вчера, виждал съм борец за 3 секунди да взима точка. Пак се случва нещо. Некоректна борба. Некоректна борба или симулация, драги зрители. Това не се знае точно какво е. Нека да видим. Нека да видим. Затова съдята е там наблизо, на метър отстояние. Не може да вижда отблизо нещата. Продължава да води турския борец. Твърдо решен да победи. Руския борец и той е да види дали руския борец ще може да приложи някаква хватка за победа. Много се накъсва борбата, много се накъсва. Това пречи на подготовката. Да видим кой ще е шампион в категорията. Малко, пътва рамен, но не се получава. Бута руския борец, бута чака турчина да се натисне, за да може да използва силата му. И от радост, изкрещява турския борец. Това е начин да освободи напрежението. И да, ще развее турския факт. Както правят всички шампиони, ще побяга и ще го развее. Първо го награждават и след това ще го направим. Сега ще бъдете свидетели на една традиционна шампионска обиколка. Ще тича, ще бяга. Да, често се случва. И поздравление от публиката. Турция, това състезание са ни комши и доста състезатели идват. Наблизо са и доста състезатели има от Турция. Прави челно привятане на тази възраст. Челни привятания с лекота. Браво след така среща. Да. Както ви казах, борците са универсални спортисти, могат да правят акробатика и всичко.
Видяхте го и наявно. Следва пауза за награждаването на борците и се връщаме за последните три шегови категории. До 88, 100 и 130 в тази възрастова група от 50 до 55 години. Класически стил. След спущането на срещата Казахстан-Иран,